Здравейте, аз съм Шаро Хекси, както виждате днес играме GTA 5 онлайн и ще играем Snipers vs Supercar. 5 на 5 сме. What the fuck, тази не може ли да се направи по-гола, бе? И какво е това под мишниците? What the fuck, какво беше това? Брат, мрати се! Какви са тези пъта, бе? Ужас, ужас! Тази не се къпе, вау! Добре! Ние сме първи с снайперите, време е да ги поразмажем. Така, като гледам платформата е доста голяма и ще бъде доста трудно, защото с такива платформи не се играе лесно. Там има само един единствен. Защо не те пръстах, бе? Евала, изпуснах изи килче. Леле мале! Епик кил! Дабъл? Мога ли да изна? Мога ли да изна? Ей, този го изтървах. И този го изтървах. Гумата, брат! Ами оня къде отиде? Ой, къде отиде, бе? Пича се хвърли от страх, май. Бъздо! Де, как не го оцелих? Добре, уния не възможно ги направиха, той я го изпустах. Еба си. Защо винаги изтървавам най-лесното? Шанс е. Този... Лети, лети, къде отиде, бе, пич? Оцелихте! И до там. Бай, бай! Защо се държиш толкова лошо с момичето, бе, брат? Какво ти е направило? Ииии, за малко. Пази се! Хе-хе. Добре. Късметлия си, брат. Ходи пусти едно тото. Охо! Тук сега се налага да слиза от колата. Тука си умрял. Тука си умрял, да си знаеш. Защо съм толкова крив? Добре, убих го. Значи, най-лесните не мога, обаче трудите ги правя. Найс! Така, започваме с втори рунд и сега трябва да бъда много бърз. Защото аз вземаха снайпера, направо ми разбиха главата. Късмет изварихме, че спечелихме първи рунд и то толкова бързо, за едва 2 минути приключихме. Бас якото. Така. Аааа, не успяхте! Ой, скачам на туи! I believe I can... Фейл. Да, фейл ме го. Лесно е, когато се фейлва. Един пич е самоби вече, но те са човек повече, защото някой джойна. Охо! Двама се споминаха, останаха само тримца. Така, коя рампа беше по-такавата? Я, май беше... Защо се държа като пълен ретард? Не успях да те пресреща, брат. Иначе ще да те спаса. Аз обичам да спасявам хората. Но, в този случай се налага да ви избивам. Направо ти чупих Ахилеса. Кво е, брат, ще ме стреляш така ли? Ау, гора! Гора, бе, брат! Спасявай се, бе! Спасявай се, бе! Чай, ще те чукам! Ела! Ела! Ела ми! Не! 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 Дем! Ела тук, бе! Добре, време е за трети рунд. Да видим. Как ще се справим? Не очаквах да бъде толкова лесно. Но ето че стана. Мале, ние май сме човек повече сега и те направо са... Те направо са... Леле... Тия пичове... Жал ми е за тях. Жал ми е за тях. Уту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту! Пази се! Не успях да те пръсна. Уу, нашия умря, добре. Имат напредък. Убиват ни. Лека по лека. И, какво правите, бе? Какво правите, бе? Какво е това на разбирателство?
Найс! Тем бой. Айде гумата! Айде да замине тя! А, не успях да го убия. Точно до главата му се размина този куршум. А, то пиче сменя колите, еми иначе ще му... Е, не може! Ето, че може. Останаха двамца. Ноускоп! Добре, ноускоп малко трудно. Топ пич брейк ли играе, бе? Ох, тука малко несполучливо. Браво, Шадоле. Брат, той е браво, браво, ама... Трябва да спечелим. За сега 2-0 ги правим. Остана още мъричко. Дем. Еба си нуба съм. Найс, не мога да го убия половин час. За колко малко не се качи. Той аз само го видях. Орлово око. Дувц, дувц, дувца. Поемай го, брат. Само такъв въздуха. Дум. Чакаме последния пич. Чай, да го бутнем ли? Ай, той се хвърли! И той се хвърли, пич. Мартинчо. Аа, сега ако го фейлнем, ще падна да се смея. Е, този пич се предаде. Той се предаде от живота. Направо си каза... Бай, бай. Искам... I am the noob. Парат не си нуб, ама... Аз бутахоня пич. Да видим общо колко кила съм направил. Да видим като цяло статистиката. Той рунд ги пръснах. Предния не помня какво направих. Но... Настроих го общо на 3 рунда. И трите ги смазахме. Наистина имахме чистено превъзходство. Това обаче не ме оправдание. Естествено, ще дадеш дислайк, ма френд. Защото загуби. Да видя колко кинки общо съм спечелил от това нещо. Надявам се да съм много. 20, 30, 40. Аз не видях преди. Сега ще видим. Еми 6000. Сега 6000. Преди, по-преди и 18000 някъде. Брат, дай лайк. Дай ти. Много мрази е така, когато чакаме двама човека да волтнат и... Ще ни вайтнеш и пак аз не гара повече. Така, 9-0. Статистика направо, примерно, да я закачим някъде и да се показва 9-0. Браво. Пичове, това ще бъде всичко това видео. Съжалявам, ако е станало твърде кратко, но нямам никакво време просто и трябваше да го направя сега. Плюс, че го фейлнах вече веднъж. Това ще бъде всичко това видео. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, да го харесате, да оставите при коментар и да се абонирате за моя канал, за да мислите всеки ден. Бори, чак с мен. Ще си ми се. Бай-бай!